В Хасково ще намерите хотели с 2, 3 и 4 звезди. Аз реших да се настаня в един от 5 хотела, построени в парк Кенана. Сред зеленината на парка тук ще откриете невероятни възможности за спа и релакс. Тук се намира и първият в региона спа център, затова бързам да се настаня и да се потопя в басейна или джакузито. Добър ден! Добър ден! Имате ли свободни стаи? Да. Радвам се. Какви са цените? Единична стая 108 лева, двойна 148 лева. Какво е включено в тази цена? Закуска, фитнес, басейн и паркинг. Днес какво друго разполага хотела? Ресторант, конферентна зала, закрит и открит басейн, спа център, пиано бар и лоби бар. Ще искаме една единична стая. Разбира се. Заповядайте. Благодаря. Уверявам се, че апартаментите в хотела са наистина много луксозни и разполагат с всичко необходимо за една наистина добра почивка. Сега ще разговарям с Ванина, която е управител на спа центъра. Добър ден! Какви процедури предлагате тук? Предлагаме различни видове процедури. Турска баня с кал, процедури на 4 ръце. Това е една красива стая, казва се романтична стая. В това джакузи е триместно и повече от 2 човека могат да се насладят заедно. Идеята на тази стая е, когато имаме повече от един клиент, 2 или 3, да бъдат масажирани всички заедно. Предлагаме източни и китайски масажи, шиацу, тай масаж, също така аюрведа. Това, което ще ти покажа в момента е голям хит. Турската баня, което естествено ти предложих и в началото, можеш да надникнеш вътре така нареченото кесе, който включва пилинг на тялото с копринена ръкавичка. Включва също така уникален масаж с много мобилна пяна. Усещането е уникално, след което можеш да релаксираш на този шезлонг. Процедурата е много приятна, но и малко изтощителна. След като релаксирам от нея, ще направя една дълга разходка в парк Кенана. Вече се разхождам в едно от любимите ми места в Хасково – парк Кенана. Често идвам да разхождам кучето си тук и да спортувам. Паркът е подходящ за всички, които обичат приятните разходки, пикниците. Тук има многобройни кафета и ресторанти. В парка се намира и градската зоологическа градина, както и лятното кино на града. На мен винаги ми е приятно да обикалям из родния ми град. Надявам се, че и на вас тази разходка ви е харесала. Сега дойде време да ви разкрия и отговора на днешната загадка. Часовникът в центъра на града е построен през 1985 година. Точно тогава, когато съм се родил и аз. Но не мислете, че това е поводът за неговото построяване. Той е издигнат в чест на 1000 годишнината от основаването на града. Аз съм се родил в една емблематична година за Хасково. Така, скъпи приятели, продължаваме с най-хасковската песен и нашата среща именно тук от пиано бара. Може всички заедно, приятели, включи. Или времето бързаше, но аз закъснях и всичко бе сън.
чума като приказка, каквото ни свързваше. Чума като пазничества. Край реката редят се тополите. Побелела първия сняг. Аз не чакам за среща, аз не чакам, но моля те, ти да минеш от другия бряг. И сега всички. Край реката редят се тополите. Побелели от първия сняг. Аз не чакам за среща, не чакам, но моля те, ти да минеш по другия бряг. Сигурен съм, че този пиано финал на днешната ни среща ви е харесал. Надявам се, че успях да ви провокирам и скоро ще дойдете в моя град Хасково. От мен чао и до следващата седмица, когато отново ще търся непознатото. Търсете го и вие и ми пишете на адрес пътеводител@bnt.bg. Чао! Довиждане от мен до следващия път край реката Хасково и Тополи. Готови ли сме? Да продължим? Край реката редят се тополите. Побелели от първия сняг. Аз не чакам за среща, не чакам, но моля те, ти да минеш по другия бряг. Ще бъде пак двама, и тогава на моста ще бъде пак двамата. Ще си спомниме всичко отново за